Всеобщо желание днес е време за ревю на микрофона на Rode VideoMicro. Първо искам да ви кажа, че не разбирам от микрофони. Това е един от първите ми досеги до такава техника. Така че, ако и вие сте начинаещи, ще го правим заедно в момента. Първо нека видим какво има в кутията и след това продължаваме с теста. В самата кутия имаме микрофончето с ето това приспособление, което намалява вятъра от звука, който се записва. Ето го самото микрофонче. Имаме ето тази приставка, която се слага на микрофона, за да може да се прикрепи след това на камерата отгоре. Шава, за да може да притъпи различни звуци или удари или нещо подобно от самата камера. Това е кабелчето, което свързва ето от тук микрофончето с камерата. Имаме и опътване. Този сводур се нарича Dead Kitten на английски. И ако случайно ви говоря за котка във видеото, имам предвид точно него. В момента звука, който чувате, е от камерата, с която снимам, която е Canon 6D Mark II и от вградения микрофон. Сега нека включим външния микрофон, видеомайкрото и да видим дали има някаква разлика. Вече микрофончето е пуснато и сега заедно може да видим каква е разликата между звука преди малко и в момента. Микрофона се включва автоматично при пъхането му в жака за микрофон в камерата. Не трябва да му правите никакви настройки, освен в самата камера, да изключите автоматичният режим на записване на звука, да го сложите на меню и вече да промените силата на звука, която записва самата камера. Но е. Друго. Намирам се на около 60-70 см от самата камера и от микрофончето, разбира се. Но не знам доколко трябва да ми имате доверие, след като съм женско същество. И преценката ми за размери не е особено точна. В стаята е сравнително тихо. Като изключим някои от писъците на зазидените в стените хора, ако ги чувате, shit happens. Сега ми е интересно да тестваме звука на микрофончето във външна среда, където ни чака един абсурден вятър. Имаме късмет, времето е ужасно навън. Нека видим как се представя микрофончето в тази ветровита среда. Това е звука от апарата все още. А сега може да чуете звука след като съм включила микрофона и котката е гордо седнала върху него. Нямам търпение да видя дали моя глас изобщо се чува в този вихър зад мен. Това като цяло на мен лично ми е достатъчно, за да преценя дали ще ми свърши работа или не. Сега ще изключа отново микрофона и ще оставя... Нека да го направя всъщност. Така, ще оставя тази част от видеото пък да е с звука на фотоапарата. Надявам се това видео ви е било полезно, поне толкова колкото на мен. Благодаря много за гледането. Ако искате повече такива, ми пишете в коментарчетата какво точно би ви било интересно. Подкрепете ме с по един лайк и до следващия път. Чао-чао!